Добре, Да. вземи А друго. те са отбор просто такова. Като е по-такова. Няма О, ли? това ли? Какво вика това? Я да го видим, аз съм го забравила. Той игра се на реванш с Барселона. О, какво имаше това? О, има огледало. Вики да си гледа колко е хубава. Тя къде ли това огледало, кажи? Да. Това не ти го беше Да, изпратила. ги го беше. Това са по-мънички. Къде има жабка? О! О, така Ти си ли прави? забравила. Виж как свети това Как огледало. прави слънчето? Аз дойдох тук, тя се А обърна. жабката как прави? А пипитата да ги натиснем ли? Не. Добре. Аз съм забравила, че се появявах. Мисля, че